Пайдушко хоро. 5/8 тактов размер с втори дълъг дял. Един такт се брои. Раз, два. Представеното тук хоро се състои от 12 такта. А сега да видим хорото. Раз, два, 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 раз, два. Изходно положение. Тялото е обърнато към центъра на хорото. Първи такт. На раз, прескок с десния крак пред левия. На два, прескок с левия зад десния. Втори, трети и четвърти такт се изпълняват по същия начин. А сега да направим от първи до четвърти такт. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Пети такт. На раз, подскок на ляв крак. На два, прескок на десния вдясно. Шести такт. Прескок с левия крак пред десния. На два, стъпка с десния зад левия. Седми и осми такт, като пети и шести, но се започва с другия крак в ляво. Раз, два, раз, два. А сега да свържим от пети до осми такт. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Девети такт. На раз, подскок на левия крак, като тялото се обръща вдясно. На два, стъпка с десния напред. Десети такт. На раз, подскок на десния крак. На два, стъпка с левия напред. 11 и 12 такт са като 9 и 10. Раз, два, раз, два. А сега да свържем от 9 до 12 такт. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Сега да изиграем цялото хоро. Раз, два, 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 раз, два. Раз, два, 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 раз, два. Описание на ръцете. От първи до четвърти такт ръцете са свити в лакти, като отреагират на движението на краката. От 5 до 12 такт изпълняват люш. А сега с броене. Раз, два, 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 раз, два.